И здравейте хора, аз съм Гог за BG и в момента снимам на втора част на MyAnimator, в където се научим как да правим Minecraft филм. Сега нека се занимаваме с кучето. Ще направим човека и кучето да си играят. Нека направим кучето да гледа към него. И напълна. Не е много лесна програмата, но с времето се научава. Той и аз много прикарах един ден с изучаването на програмата и пак не съм чак толкова добре, но някои неща ги мога. Виждате как съм направил кучето в момента. Нека го направим то да се моди, например, или да се играе с него. Това ще стане последния начин. Първо, това е опашката му. Самото куче, left, right. Десния крак. Ще го направим да е така. И левия крак е така. Нека продължим малко да видим как изглежда. Ще направим лице отпоре. Но така. Видите сега. Нека мръднем опашката. Изглежда се едно е кликнал седнало и се моде на човека. Това също съм аз. Сега нека направим и да се подава лапичката. Изглежда яко. И нека да се го доправим. От кръка му и в земята. Малко да оправим краката. Така. Това малко. Видите. Изглежда интересно според мен. И така. Сега започваме по по-трудната част. Вече ми построи всичко, как да изглеждат хората. И сега започва снимането. Тя ми на вълка. Той е да става в такава поза. Нека малко да му оправим опашката. Аз искам опашката му да е така. Готово. И сега, това, което сега ще покажа, отнема малко повече време, особено ако искаш да правиш целия филм, но все пак се струва накрая. Започваме така, слагаме още на квадратче и започваме да мърдаме опашката, например. Искам да направя кучето да си мята опашката наляво надясно. Добре. Все пак надясно. Пак наляво. Всичко става бавно, ама така е. И нека видим как е станало. Връщате назад, не искате шпаци. Като машина. Разбира се, това може да го намалите горе от темпо. Намаляме темпото. Виждате как то се мята опашката наляво надясно с кратко темпо. Но искате да повторите всичко това и във мързи да ги правите, затова направо хващаме така, искаме контрол и ги изнасяме напред. Видите как хванах долното, контрол и ги изнасяме напред. Пак
някъде. И сега нека какво се е получило. Виждате как едно куче си мята опашката. Изглежда интересно. И сега ще... Нека започнем с човека. Сега кучето е добре. Спре. Да се върнем на човека. Трудна ми идея, нека да добавим някакъв айтъм. Ще добавя стик. Чакай, заставите ми добавя. Запълня. И нека да е стик. Виждате, стика се появи. И мисля да направя как човека да държи стика и да си играе с кучето, следващо му хвърля пръчка. Да го нагласим. Да го обърнем. Малко нагоре. Затова мръднах нарочената ръка на човека, защото това ми беше дошло много. И виждате как човека държи в момента един стик и е готов да се играе с кучето. Ако имате проблеми с стика големината, може да намаляте, разбира се, аз за да оставя такава. И в момента виждате как човека държи стик. И искаме да го направим да движи стика. Нека го направим. Отиваме на... Чакайте. Той също няма бърда стика. Отиваме първо забравя да кажа тука. И... Само да трябваше с някак да се локва. Но разбира се, аз нали много се сещам как става. В две... Нещо се сещам. Виждате, че аз съм забрал почти всичко. Само, че знаеш нищо не се спомням. Ще се припомня. Нека сега да пробваме човека да се мърда ръката с стика. Но следващото човека ще направим да се мърда тази ръка. Position. Table. Така не съм майка. Чакайте. И дойдете много върнахме се, след като доразбрах как става. Съжалявам за прекъсването и в момента става по следния начин. Отиваме на... Тук виждаме айтъм 1, това ми стика. Look to the parent, избираме нашето име и на коя ръка искам да сложим стика. Аз не искам, например, на right arm. Стакам на right arm, look to the lower part. Това означава да се сложи на долната част на ръката, тук точно. И това е всъщност. Стика изчезва. Това не е необичайно, затова се чудех как става. Сети се, че той всъщност отива някъде надалече, ние просто трябва после да отидем върху него и да се го наместим по следния начин. Малко трудно става, къде гледам. Да, защото може би стика е на обратно.
сега съвсем се обърках. Някъде добре. Окей. Тук няма проблем. Така, наместваме го доколкото можем в ръката. И виждате, че стика в ръката на човека. Готовно и така до някъде ми харесва. Сега отиваме при човека и започваме да уместим, така да се каже, ръката. Виждате как ме се мести в различна позиция. Ще тракнем и тук така. Right arm. И ще я преместим така. Така. Следващото пък ще е така. Не се получи много добре, но вие всичко може да модифицирате, да го направите по-добре. Аз просто бързам да ви покажа. Я слявам. Спим се. Така. Така. Както се изберете ви. Новото ми става по-яко, ама. И така, нека видим какво се е получило. Става! Сега го хващате, контрол и се го копирате. Виждате вече имаме. Това е още третото кучето. И вече имаме всичко. Окей, нека видим как ще изглежда цялото. Виждате как това си мърда ръката. Но това изглежда много скучно да си мърда ръката като някакъв робот на едно място. Зато и тръгваме да правим малко модификации. Например, лявата ръка ще мърдне така. Тук лявата ръка ще мърдне малко така. Тук ще мърдне. Тук тъй. Тук пак така. Тук ще завърти малко. И ще мърдне. Тук така. Както се разберете как на вас ви е удобно. Тъй. Тук тъй. Нека видим какво е станало. И пак ми изглежда като робот. Нека ще му мръдне малко кръчето. Сега ще го мръдна малко. Тъй. Ще прави така. Тук пак така. Тук пак така. Тук пак. Ще го завъртим малко. Такива всякакви неща. Така. Тъй. Така. И изглежда вече добре според мен. Силно с ре.
Можете да направите и друго. Сега сетих на интересничка идея. Например, една търка, която е малко вдигната, може да направите и тей. Сега се клате ръката. Сващате ми идеята. Това, както ви казах, отнема много време. И разбира се, ви може да направите цял филм. Има хора, които правят човека става, отива до кучето, взима го и разни такива неща. Но това отнема повече време и повече талант. Този, който имам аз. Повече умение, да се каже честно. Никъде не ми кучето как се получи. И в момента виждате как всичко се подреди. Човека мята пръчката, кучето плати лапа и опашка. Забавляват се. И почти сме готови всъщност. Това беше на част. Разбрахте как да мислите. Оттам нататък вече можете да направите човека да ходи, кучето да лае, да става, да бяга, да скача. Всичко може да направи. Разбрахте всичко. И сега ще ви покажа и последното упражнение. Това е за камерата. Какво означава камерата? Ами, това означава камерата откъде да гледа. Например, в момента камерата гледа от тази страна. Добавям едно. Правя и така. И гледайте сега. Сващате идеята. Всичко тук може да се промени чрез темпото. Ето, например, може да променя цялото темпо. И това от мен, много ви харесал клипа. Ческам да ви харесва. Много ви харесал клипа, да се забавляй, лайквайте, сабскрайбвайте and bye bye.